Рики се от контекста на фитнеса, то оптималните нива на хормони в организма ви ще бъдат пряко отговорни за вашето здраве и дълголетие, което смея да кажа е по-важното. И отделно от всичко, ако имате различни генетични или фамилни предразположености или следвате по-различен модел на хранене, като например веганство, то със сигурност ще е необходимо да си пуснете и някои други показатели, като микроелементите, витамин D, B12 и други. А дамите е добре редовно да проверявате нивата си на щитовидни и полови хормони и микроелементи, като фолиева киселина, B12, витамин D, желязо и други, особено ако имате нередовен менструален цикъл или, например, планирате бременност. Съветвам всеки след 15-16 годишна възраст почне да се изследва регулярно на всеки 6 до 12 месеца, според зависи това дали тренира активно или, както споменах, има други фамилни генетични особености. Те са задължителни независимо от пола и честотата им трябва да нараства право пропорционално с нарастването на нашата възраст. А ако искаш още видеа, с които да ти обясня как да оптимизираш хормоналния си профил, за да постигнеш максимални резултати в зала,